Имам един казус, искам твоето мнение. Работодател има ли право да те уволни дисциплинарно за говорене с друг служител за него? Не хуя неща, както можеш да се досетиш. А, между другото, ако е описано като клауза за конфиденциалност в някой NDA, да. Много, много зависи какъв е договора, който е подписан. Защото колегата спомена кодекса по труда, обаче има много клаузи, които са строго специфични, които при едно евентуално съдебно решение се гледат с приоритет преди кодекса по труда. Примерно, ще дам пример, много, много работодатели започнаха да сключват non-disclosure agreement-и със служителите си, за това те да не могат да обсъждат възнаграждението си със свои колеги. Тоест ти не можеш да говориш със свой колега колко пари взима той, колко пари взимаш ти. Логиката за това нещо е малко странна, но идеята е следната. В един променлив пазар на труда, какъвто е случая в момента, ако служителите, примерно, могат свободно да обсъждат възнагражденията си, това би довело до неконкурентност на работодателя, защото си се сложно е, особено в случай на голяма инфлация и така нататък. Така че закона допуска такива клаузи, така че напълно възможно, смятам, резонно да може да има такава клауза. Но това всичко са така наречените non-disclosure agreement-и, които обикновено съставляват някакъв анекс към договора. Е, те са седяли и са говорили някакви гадни неща за шефа, нормално е да се ядоса, да се обиди и да ги уволни. Не, вижте, а по принцип, според мен това не е нормално, защото аз винаги насърчавам прозрачната комуникация и свободата на словото. Според мен, ако някой е неспособен да търпи критика за начина, по който менажира екипа си, това е проблем. Аз като така по-остат човек не бих толерирал нещо такова. Не бих работил за човек, който не желая аз да го обсъждам него. Мога да си шива, но това не променя факта, че предполагам, че е напълно допустимо да има някакви такива клаузи в договорите, в NDA-та и така нататък. Като те много лесно могат да бъдат обосновани и оправдани с химия на екипа и така нататък. Предотвратяване на конспирации,